Измих си косата и лошото е, че имам само 1 час да я оформя, а нямам много свободни ръце, така че ще използвам уеви ролерите. Ще експериментирам, като взема 2 ролера и по някакъв начин ги навия, за да и предам някаква форма само по дължината и в краищата. Честно, не знам това дали ще проработи, не знам дали ще излезе нещо от него, но нека да видим. Със сигурност ме затрудни завиването на този ролер и просто се чувствам мега нелепо. Да, дори не знам. Ще проработи ли? Нещо такова. Трябва да е май. Та опитвам се да сложа и другия и да видим каква ще я свършим. Ами изобщо не знам какво направих, приличам на Телетабис. Но да видим какво ще се случи след половин 1 час. Ето ме след 1 час, между другото този ролер ми се беше откачил, защото бях заспала с малкия. Та ето го резултата след един откачен ролер и 1 час спане. Със сигурност е по-оформено от преди това, изглежда много по-добре, така че въпреки всичко съм доволна.